Тия денонощия с ураганен вятър имаше и във Враца. През изминалата нощ поривите на вятър са стигнали до 120 км в час, паднали с електрически стълбове, дървета, дори и части от покриви. Мартин Керефейски във Враца сега ще ни каже повече. Здравей, Мартине! Здравейте от Враца. Тук поривите на вятър все още са силни, но не толкова колкото през изминалата вечер и през нощта. На над 20 сигнала за последното денонощие са реагирали пожарникарите. Повечето от тях западнали дървета и клони. Има сигнали и западнали части от покриви, както и в момента се почистват пътищата към някои от населените места. Зад мен може да видите паднала строителна ограда. Тази сутрин тротуарът тук е бил обезопасен. Стигна се и до предупреждение през изминалата вечер от община Враца, които призоваха гражданите да не излизат заради силния вятър. Част от коледната украса в града също е паднала, а днес, тази сутрин, търговците оглеждаха и разчистваха щетите от силния вятър. Вижте още. Произшествията са разнообразни, като основна част от тях са свързани с паднали дървета и клони по пътното платно и основните пътни артерии на града, като можем да включим и две происшествия, свързани с разпалването на саждите в комините, защото и те са следствие на природните явления на силния вятър. Поривите на вятъра по всяка вероятност са били много силни, тъй като тук имаше шатра, вече няма такава, работното ни място вече замина. От много рано сутринта сме тук и събираме всичко, което е разхвърляно, безалкохолни салфетки, всичко е навсякъде и почистваме. То вече ви съобщихме предупреждение за опасно силни ветрове в сила за голяма част от България днес. Жълт код е обявен за 3 области. Заради снеговалежи и силен вятър, това са Видин, Враца и Монтана. В още 11 области на северна и на източна България също обявен жълт код, но само за силен вятър. Днес ще преобладава облачно време. На повече места в западните и северните райони ще има преваляване от дъжд. По най-високите планински части ще превалява очаквано и сняг. А за изминалите само 2